завърши Националния съвет за тристранно сътрудничество, на който се обсъдиха трите законопроекта за актуализация на бюджета. Имаше изразени становища от страна на бизнеса и от страна на синдикатите. Като цяло актуализацията включва основно антикризисните мерки плюс актуализация на пенсиите, както беше предвидено, плюс някои данъчни облекчения и промени в част от разходната част на някои от проектите, които са предвидени от министерствата. Становищата бяха разнопосочни. Ще оставя всеки от колегите да сподели. Добър вечер. От Българска стопанска камара изразихме становище по отношение на подкрепа на част от антикризисните мерки. Това, което не видяхме в предложената ни актуализация на бюджета, е гаранция за продължаване компенсациите за електроенергия на небитовите потребители. Настояваме също и за това антикризисните мерки да бъдат всъщност наистина и антиинфлационни, което не го виждаме. Нямаше достатъчно подробен анализ за това доколко тези мерки ще повлияят всъщност върху темпа на инфлация, което е от особено значение по отношение на конвергентния доклад, който получихме от Европейската централна банка през миналата седмица. Повечето, по-голямата част от становищата сме ги внесли писменно, но това са като цяло основните моменти. Благодаря. Здравейте! АИКБ също така изказа становище по предложените законопроекти. Не подкрепихме предложението за изменение на закона за бюджета на държавното обществено осигуряване, тъй като смятаме, че предложеното увеличение на пенсиите дебалансира системата и отново нарушава връзката между осигурителния принос и размера на пенсията. Всъщност това не е прецедент. Такъв дисбаланс се наблюдава последните няколко години по политически причини. Съзнаваме, че ситуацията е сложна и изменена в сравнение с началото на годината, когато говорихме за проекта на държавния бюджет за цялата 2022 година. Предвид инфлационните процеси, предвид и изменението на геополитиката и войната в Украйна. По отношение на бюджета, на държавния бюджет, също така се въздържахме от подкрепа, тъй като не виждаме гаранция за осигуряване на финансиране за продължаване на компенсационните мерки за високата цена на електроенергията за бизнеса. Такива разговори предстоят с изменение на закона за енергетиката и се надяваме в това изменение да се отчете не само възможност министърът на енергетиката да определя размера на тези компенсации, а да се фиксира конкретния ангажимент на изпълнителната власт в дългосрочен план да се осигури конкурентна енергия за бизнеса на конкурентна цена. Трябва да отбележим, че изразихме подкрепа по отношение на управлението на държавния дълг. Ние смятаме, че увеличаването на размера на дълга е обоснован, отчитайки това, че предстоят падежи през следващата година и в момента дълговия пазар позволява набирането на тези средства на конкурентна цена. Когато предстоят плащания, възможно най-добрата цена на осигуряването на ресурс за осъществяването на тези плащания е важно и смятаме, че дори тази мярка е закъсняла, може би трябваше да бъде направена, когато бяха отрицателни лихвите по държавни вземания и лихвите на финансиране на държавни дългове. Това е накратко. Благодаря. КНСБ не подкрепи и трите бюджета. Според нас нивото на амбиция е ниско. И каквото и да си говорим, казаха се много числа, направиха се много разчети, всички дарохме много подробни становища. Каквото и да си говорим, всъщност ние не виждаме политика по доходите и това е нашето основно притеснение.
Няма предвиден ръст на минималната заплата, настояваме да бъде 760, замразява се поне за тази година. Няма предвиден и ръст на доходите на хората в бюджетната сфера по начин, по който КНСБ настоява, а именно тези хора да бъдат компенсирани поне с темпа на инфлацията, който е вече бележи 24 годишен пик. Това са двата основни наши мотива за неподкрепа. Има изключително много напрежение в нашите структури и притеснения на нашите членове. Най-вероятно може да се стигне и до браншови протести, които КНСБ ще подкрепи. Като цяло, изключвайки тези два наши основни критични момента, параметрите не са толкова лоши, но ги считаме за леко подценени. Считаме, че държавата ще събере малко повече приходи, че брутният вътрешен продукт ще бъде малко по-голям и съответно средногодишната инфлация, за съжаление, ще се окаже най-вероятно малко по-голяма от тази, която е планирана, което не е добра новина за нито един гражданин, независимо къде работи, в държавния сектор или в частния. Не считаме, че в условията на нарастваща средна заплата в частния сектор с 11%, тази държавния не трябва да нараства и с 1%. В условията на тази инфлация считаме, че първото и основно задължение на изпълнителната власт трябва да бъде тези хора да могат да си купат това, което са могли да си купат миналата година. И поради тази причина намаляването на реалната покупателна способност на хората е нашата основна грижа, която тук натам ще отстояваме с всички възможни средства под формата на диалог, включително дори и с протестни действия, ако не се най-бързо разреши този проблем и не бъдат вдигнати доходите на хората, тъй като инфлацията върви месец за месец, тя не се индексира веднъж годината. Здравейте от мен. Становището на КТ подкрепа по отношение на бюджета на здравната каса беше по-скоро отрицателно. Не подкрепихме законопроекта поради факта, че там, както и в останалите бюджети, няма никаква политика по доходите на заетите в тези структури. По отношение на законопроекта за държавното обществено осигуряване го подкрепихме, въпреки всички аргументи и съображения, които имаме за начина, по който е направен този проект. Най-малкото, защото има гарантирано увеличение на пенсиите, които са най-низките в Европейския съюз и няма как да си позволим да не подкрепим такова увеличение. Въпреки това, обръщаме внимание, че докато се отваря изхода на системата, т.е. правят се повече разходи, по никакъв начин не се гарантират повече приходи в фондовете на НОИ, което означава всъщност, че всяка година този трансфер от държавния бюджет, за да може да си позволи НОИ да изплаща тези пенсии, ще трябва да продължава да се случва. Нашите предложения са за увеличаване на минималните осигурителни доходи, значително увеличаване на максималния осигурителен доход, както и минимизиране на сивата икономика и недекларирания труд, тъй като всъщност това е най-голямата дупка, поради която не влизат осигурителни вноски в фондовете на НОИ. Малко мързелив начин е това финансиране на пенсиите през държавния бюджет, без да се направят нужните промени, така че да се гарантират приходите в НОИ. По отношение на държавния бюджет, така, колегата от КНСБ вече обърна внимание на факта, че няма никаква политика по доходите. Минималната работна заплата за нас е замразена, макар че по мнението на правителството вече извършеното увеличение от 1 април е достатъчно. Ако беше достатъчно това увеличение, значи трябваше да имаме някаква възможност да кажем край на инфлацията. Ние очевидно не можем да кажем край на инфлацията. Очевидно е, че антикризисните мерки са по-скоро палиативни и те по никакъв начин няма да намалят инфлационния натиск върху домакинските бюджети. Очевидно е, че такива мерки от 25 стотинки намаление за определени горива са полезни, но те няма как да редуцират натрупалите се вече увеличения на горивата в страната. Обаче всеки един от законопроектите започва именно с това. Нуждата от тях се обяснява с